кажете и по какъв начин искате да се развие ситуацията. Тоест, аз се чувствам по този начин, аз приех твоите действия по този начин и искам това, това и това. Защото другия няма как да знае ние каква промяна очакваме, ако ние не му кажем. И когато вие кажете каква промяна искате и какво отношение очаквате, другият човек може да прецени дали може да ви го даде. И тогава и двете страни ще бъдат наясно кой какво иска и как го иска. И тук не говорим за изисквам, а говорим за искане, което може да бъде неудовлетворено, защото не винаги това, което искаме, е реалистично и не винаги другия може да ни го даде. Но при всички положения ваша е отговорността да кажете какво искате. Примерно, ако човека постоянно ви прекъсва и това много ви дразни, може да кажете: когато ме прекъсваш по време на срещите, се чувствам, че нямам правото да изразя мнението си. Може ли да се опиташ да не ме прекъсваш? Или може ли, когато чуеш, че говоря, да бъдеш по-търпелив? И другият човек съответно може да ви каже: не мога, защото примерно разтягаш много око ми и съответно мен това не ми харесва. Примерно, другият човек има правото да бъде на различно мнение от вас и въпросът е тук, ако двамата сте на различно мнение, какво и как ще направите, за да бъдете уважени двамата в ситуацията. Но като цяло имайте предвид, че не винаги това, че някой прави нещо спрямо вас, не винаги означава, че не ви чува и разбира, а просто понякога е липса на вътрешен ресурс и вие може да прецените и вие имате власт на тази ситуация и винаги може да кажете и да решите какво и как искате да бъде направено в тази ситуация. И не планирах този влог да стане толкова дълъг и отново да ударим 10 минути почти, но ви пожелавам хубав ден, вечер, не знам по кое време ще го пусна, но развивайте вътрешния си ресурс, като четете книги, като ходите на терапия, като се упражнявате, като комуникирате с хора и когато се опитвате да реагирате по различен начин от този, който стандартно реагирате, така учите нервната си система и тялото си, че има и други варианти. Не всичко е изгубено и може да намерите път към вашето удовлетворение на работното място.